Тя не се обърна той, че закъсня вече партия и едно само. Ало, кой се обажда? Ало, до 26 часа, ако не ви дадеш парите, ще и една минута си мъртъв, чули? Добре, ще ви карам парите. Добре, ай. Ко става, братле? Как си? Нищо не ти. Кой ти се обади при малко, че видях? Тук е един човек. Иска да му го внесе едни пари. Ами, аре да му ходим, да го смачкаме на пари. Сега ли? Падам. Ами, аре, бе. Дай не сега, защото ще разбере и ще избяга. Аре към 9 часа. Няма какво да мислиш, направо сега тръгвам. Добре, аре, пари. Аре да го ходим да го смачкаме на пари. Горе ръцете, бе. Какво става, бе? Какво става? Ти какви пари искаш? Шефа ми се обади, трябва да взема парите, които ви дадох миналата година. И какви пари искаш? Колко пари искаш? 10 000. 10 000. За какво са тези пари? Шефа ми се обади, ако не ги дарете, той ще си... Шефа ми, задаваш ли се? Какво правиш? Ти всрахте. Верди! Там! Съберете се! Съберете се! Пистолете долу на земята! Долу! Дайте път! Дай чанцата! Дай чанцата! Кой там? Мама! Пистолета на земята! Чанцата при мене! На земята! На земята! Краката долу! Брато, взех парите, какво останка ви ги взех? Води ли? Да, бе! Заповядайте. Брат, си брат. Давай, жив и здрав. Пресрещна го и там и направо... Идва на земята направо. Браво, Ай, брат, сега трябва да се обадим първо на полицията. да, бе. Телефон имаш ли? Не. Ай, обаче се на бе. 112. 112 път. Ало, 112 ли? Да. Тук е един човек ми изкана парите. И спретете, да, полиция. Да. Да. Добре. Чакам. Ай, брат. Ай, се видим после. Браво, ти, брат, ще столеда, бе. Ама ти трябва да си не свидетел. Аз ще дойда, ама сега трябва... Знам, че си ще трябва да ти дам 50% от пари. Добре, ама трябва да отивам на работа. Добре, ще дойда след това. Добре. Ой, бате. Ама, аз сега дайте 5 минути, да. И сега... я полицията. Ай, чаме към нея. Господин полицай! Господин полицай, да ви разкажем. Един такъв дойде да ми вземе парите. Днес ми заплашено по телефона. Моля ви се, дай да го разкажем. Ето дори един наш Дайте да приятел, говорим с него. Дайте да говорим с него. имаме доказателства, еди парите къде са. Добре. Всеки един наш приятел. Сега ще го извикаме. Добре, да. Ай. Господин полицай, дойдохме его свидетел. Дори имам доказателства. Добре. Даже пистолета и очилата. Даже господин полицай. Ето полицая, бе. Истинските днешните полицаи ги няма тези полицаи, бе. И очилата. Очилата. Господин полицай, ети парите за доказателство. Да. Сега клякайте. Клякайте ви казвам. Клякайте! Добре. Така. Нещо преди малко ми се обади един полицай, издирват двама души, които един човек открадна, двама човека откраднаха тези пари и този човек, дето ви взе парите, нали, за него и трябва да ги върнат на боса, на фирмата. Това дето един човек, дето ви спря и клетнахте. Ама господин полицай, аз не съм взел. Що? Аз не съм взела парите с тях. Клякайте, що ме бързо, бе. Господин полицай, аз искам да ви обясня. Те ме изнасиха.
Изнасилиха ме. Казаха ми да отида с пистолет и да им взема парите. Господин полицай, не е вярно. Това не е вярно изобщо. Господин полицай, не да го слушай. Ей, сега, само да се обадя на телефона. Той го заплаши, той му каза лега на земята, аз какво да ви наумни? Значи, той е дето взе парче. Това е боса. Къв бос е? Така. Ти? Ти? Клякай! Ако направо се. Клякай, бе. Клякай, бе. Клякай, бе. Клякай. Три, две. Какво стана, брат? Брат каза, че ние откраднахме пари на този бос, дето каза ония. Брат. Човек, искаш да кажа? Така, двама за производство. Ами, човек, които- ония, дето които идва убиха свидетела, човеки. лъжи, че ние го изнасиляхме. Трябва да върнат Силите. парите на боса. На този човек, дето им взима парите. Брат, той дето ми открадна парите, той какъв е? Ами казва, че... Тя има. Тя е полицай. Нямат право с нас да се карат. Ами, Ние сега нещо. Ние сме мафиоти в момента. Давай, брат. Така, утре, 8:00 вечерта, в ареста. Свободни сте. Добре, сам имам един въпрос към вас. Защо вечерта? Защото тогава трябва да се проведе преводача идва. Не те интересува? Аре, пътеките! Аре! Къде? На земята ли, нали? На земята ли казах?